ден продължава, уважаеми зрители, нова измама в интернет, този път с градския транспорт в София. Фейк сайт предлага срещу минималната сума от 2 евро карти за 6 месеца, забележете, за цялата градска мрежа. От Центъра за градска мобилност предупреждават хората да не прехвърлят пари на сайтове, посочени от подобни реклами. Да видим една кратка част, кратко изявление по темата и влизаме в разговор тук в студиото. За съжаление, на територията на София зачестяват тези измами, както имаме сигнали и на територията на цялата страна. Това от една страна е позитивно, тъй като явно хората се интересуват от градския транспорт, но бих приканил всички да използват единствено информацията, която е официална на сайта на ЦГМ, на Центъра за градска мобилност, или съответно на Facebook страницата. Това е единственият официален източник, от който могат да изчерпат правилната и коректна информация. Всичко останало подлежи на голямо съмнение. Меко казано звучи странно, за 2 евро да си купим карта за 6 месеца, уважаеми зрители. И пак стигаме до извода да се гледат източниците на тази информация, да се проверяват конкретно откъде се публикува тази информация. Продължаваме обаче нататък, защото сме си набелязали няколко акцента по отношение на подобни кибер измами. И сега отиваме към по-голямата. Над 80 български компании са пострадали, забележете, от кибер измами с сменен IBAN. Загубите са за близо 12 милиона лева. Данните бяха изнесени вчера от Главна дирекция борба с организираната престъпност. Друг проблем, който все повече зачестява у нас, са така наречените романтични измами, за които сме говорили между другото и по-рано. В интернет пространството се случват те всеки месец, поне по една българка попада в тази схема, като някои от жертвите изпращат десетки хиляди левове на мъже, с които са се запознали в социалните мрежи. Спирам до тук. Това са акцентите, които ще обсъдим сега заедно с моя гост Явор Колев, бивш директор на киберсигурност в ГДБОП. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Усмихвах се, като говоря, като споменах за романтичните измами, защото точно с вас сме водили такъв разговор. Но първо ми се иска да започнем с тези български компании. Загубили 12 милиона, ако не се лъжа, цитирах в информацията, заради сменен IBAN. Как така се сменя IBAN на компания? Каква е схемата? Никак не е нова тази измама. Тя е популярна в България от 2014-15 година. Български компании от топ 100 на българския бизнес, които не обръщат особено голямо внимание на киберсигурността, биват атакувани по този начин. Каква е схемата? Организираните престъпни групи набелязват компания, която е така с висока стойност, от която могат да бъдат откраднати много пари. И чрез така наречения spear phishing, насочен фишинг, към компютри, към електронни почти на водещи служители, изпълнителни директори, финансови директори, главни счетоводители, се опитват и успяват чрез фишинг атака да осъществят достъп до тази електронна поща. Внимателно я контролират и наблюдават нейната активност и в определен момент, когато гледат какви преговори тя води с партньорите си, изпращат на партньора фактура, която съдържа всички реквизити на оригиналната фактура, като в нея е променен само IBAN-а. И тази фактура партньора изпраща парите по този IBAN, по тази банкова сметка, като те отиват в контролирана от организираната престъпност сметка. Сега, не искам да упростявам до такава степен разговор, но за да още по-ясно да стане. Има ли момент, в който киберпрестъпниците изпращат нещо, на което ние да кликнем, да, за да ни влязат в почта и да могат да я следят, за да стигнат вече до финалния етап, в който вие като партньор да получите фалшива фактура, както, и да им изпратите пари? Както ви казах, тук чрез фишинг атаки, spear фишинг, насочен фишинг, той не е масовия фишинг, който ние познаваме до милиони, десетки, хиляди, стотици хиляди потребители, да кажем, тъй като всеки един от нас е банков клиент, му се изпращат на мейла от името на банкова институция, че незабавно трябва да промени паролата за достъп до банковата си информация. Тук мейлът е насочен към, както ви казах, отговорни служители, които имат възможност и които водят такава кореспонденция. Тази информация се намира и в различни сайтове на компании, в
социални мрежи, такива каквито са професионалните от типа на LinkedIn, там много ясно можеш да видиш кой, на каква позиция, дори можеш да откриеш негов мейл. Също така, такава информация те придобиват и от контролирани вече електронни пощи, в които се води комуникация, виждат се партньорите и отново към тези хора се изпращат такива насочени мейли, в които се опитват и в много случаи успяват да контролират електронната поща. Още нещо се чудя. Дали отново трябва да водим дискусията, която да бъде в поучителна посока и конотация към фирмите, защото вие казвате, това са фирми от топ 100 в България. И е странно как такива компании подценяват киберсигурността. Ами, трябва да ви кажа, че мога да дам пример с една... Това беше не, едно наше... Не, няма да я споменавам, да, разбира име, се, да. Но една от, пак казвам, топ 100 компания, която се занимава с преработка на месо, тя имаше изключително тежки мерки за сигурност, физическа сигурност. Mm-hmm. Охранители, въоръжена охрана. Оттам не можеше да се изнесе един пирон. Но от компютрите на тяхните счетоводители бяха изнесени 600 000 евро в рамките на няколко транзакции. Какви са мерките, които и как трябва да се комуникира това? Мерките за киберсигурност, най-общо можем да кажем, че са в няколко насоки, технически, хардуерни и софтуерни, но на първо място обучение на персонала. Симулирани атаки. Инвестира ли българския бизнес в това, между другото, по ваше мнение? Инвестира ли българския бизнес? Не инвестира. В киберсигурност не инвестира. И пак казвам, инвестира се в физическа сигурност на компанията. Киберсигурността е на много ниско ниво. Дори системите информационните не са защитени с елементарни антивирусни софтуери, което е лесен достъп на киберпрестъпниците. И оттам, да, ако от една компания можеш да изнесеш чувал цимент или един пирон или десетки такива елементарни неща. Аз от компютрите може да изнесеш. Аз ще да кажа, но пиле не може да изнесеш в контекста на дейността на фирмата, за която говорихте. Но да. Добре. Така, трябва че, да се работи в тази посока. Да, обучение на персонала е много важно. Симулиране на кибератаки, за да могат те да са подготвени как да реагират. Филтрация на електронните пощи. Използване на различни софтуери, които защитават. Не на последно място копиране на данните, които в информационните системи, така наречения бекъп, трябва да имаме при загубване на данни, за да не се загубят. Какво можем да кажем още? А комуникацията с банките е много важна, защото са изключително важни първите няколко часа, след като са установили кражбата на пари. Има ли връщане назад, между другото, ако е направено? Това казвам, транзакция? В първите няколко часа могат да бъдат блокирани парите и те да бъдат възстановени. Такива неща сме осъществявали. Успяхме. Дори вече постъпили в другата сметка, в чуждата постъпили сметка. В другата сметка, да. Но зависи колко време, защото те много бързо парите се разслояват по банкови сметки не само на територията на България, а мулета, които са обикновено и в далечния изток, и в държави, в които нямаме добра комуникация. Банките, разбира се, имат комуникация и те могат да блокират парите и да ги възстановят. Да. Но над 90% от подобни такива кибератаки са успешни за престъпниците и парите не се възстановяват на жертвите. Добри препратки към българския бизнес, да имат предвид всичко това по отношение на затягане на сигурността, но не онази физическата, а киберсигурността. Абсолютно. Защото вече има достатъчно опарени. Има ли смисъл да коментираме това с градския транспорт? Струва ми се, че... Само една вметка да направя по него. Да. Не е толкова страшно, че ще платите 2 лева да. За 2 евро, фалшив билет или 2 лева, евро да. Или за фалшив билет. Mm-hmm. Много по-страшно е да ви откраднат данните от платежния инструмент. Защото да, вие ги въвеждате, така или иначе, влизайки в сайта, да. Въвеждате номера на дебитната си карта, въвеждате е името, срока на годност на картата, CVV кода. Всичките тези данни, ако бъдат откраднати, много лесно могат да бъдат и да, се точат, да бъде източена да цялата ви сметката, банкова да. Карта или платежен инструмент, който използвате. Така че тук акцента е да бъдем внимателни къде, в да. Какви сайтове подаваме тази финансова информация, която
се опитваме. Да, тук е социалния инженеринг, хвърлянето в пространството на нещо примамливо, че за 2 евро можеш да купиш. Дори да ги загубиш тия 2 евро, те не са фатални. Проблема е този детайл, който вие споменахте. На личните ви данни, финансовата ви информация. Да, това е много сериозен момент, защото наистина могат да ни бъдат точени по този начин сметките, без изобщо да заподозрем, че нещо се случва. Важна вметка направихте. Аз мислех по-бързичко да минем през темата, но благодаря, че поставихте акцент на това, защото то може би е наистина по-важно, отколкото тези 2 евро, които ще много заплатим. Много места в интернет има примамливи сайтове, на които се предлагат ефтини стоки, ефтини услуги. Това е стратегия, най-вероятно. Да. Е по-ефтино да се хванеш, но пък по този начин да достигнат до данните. Да. Романтичните измами. Романтичните измами не мога да повярвам, че това нещо продължава. Известно. И не знам по-лабилни ли сме жените. Ами виждате, че продължават и телефонните измами. Това е нещо, което отново по най-така тънките струни се работи. Самотни жени, които имат профили в социалните мрежи, основно Фейсбук, търсят контакти, търсят приятелство. Много лесно попадат на такива американски генерали или неврохирурзи с големи доходи, които са в развод и са готови да споделят живота си, богатството си с тази жертва. Излучим обещаващо. Да, и да прекараш остатък от живота си във Флорида. Извинявам се, чувство за хумор, защото да не потъваме в тегобата на самите теми. Да, трагедия е това. Да, имали сме случаи, когато наистина жени, няма да споменавам конкретни градове, продават апартаментите си, вземат кредити. Ужас. След като спрат да им дават банките кредити, взимат от приятели кредити и се стига до, в някои случаи до самоубийство. Ужас. Знаех, че чак такива случаи. Жените трябва да бъдат много внимателни. Няма безплатен обяд, това е ясно. И когато комуникират и искат да така променят живота си, да не го правят по този начин. Тази измама е изключително стара, нигерийска измама. И продължава. Извършва се от организирани групи от Нигерия, Гана, Западна Африка. Продължава. И тя дори е популярна в пространството с така наречената измама 409 по номера на текста от наказателния кодекс на Нигерия за измама. Защо там, господин Коров? Нигерия, това е бизнес. Дори имат преди години създадоха отделно министерство, което се занимава с нигерийски измами, с такъв тип измами, но явно то не работи добре и ефективно. Знаете, че още 80-те, 90-те години ние получавахме не по електронна поща, а по физическата поща писма, в които ни информираха, че сме спечелили от лотария. Наследство или каквото и да е. Да, и си искаха номера на банкови сметки. Ма до ден днешен, между другото, я съм получавала даже в месенджер, в Фейсбук съм получавала някакви съобщения. След като вече се развиха технологиите, тези писма започнаха да идват като спам по електронен път, и ако тогава трябваше те да харчат пари за създаването на такова писмо на хартиен носител, да му сложат марка и въобще да инвестират в това, сега с натискането на един бутон изпращаш стотици, хиляди, милиони писма до базата данни, която имаш с електронни пощенски адреси. И е много по-евтино за тях, и това е бизнес, който се не спира. И то е заради хората, които се поддават. Да, затова нека да доверието. Завършим така. Какво бихте казали всъщност на хората, които ни гледат в момента? Да бъдат много внимателни, когато комуникират в интернет, защото не знаят кой стои срещу тях и какви са. Разбира се, трябва да вярваме на хората, но да бъдем винаги да имаме едно на ум. Да не предоставяме лична информация, финансова информация, въобще данни за себе си в интернет пространството. И вече с навлизането на изкуствения интелект, измамите стават все по-достоверни, използват се образите на такива популярни лица като вас, или като Илон Мъск, или като собственика на Фейсбук, на Мета. И те участват в набиране на жертви в областта на финансовите измами, в областта на инвестиционните измами. И нещата не са толкова
безопасни в интернет пространството. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Ще ви очаквам отново. Винаги е удоволствие и надявам се винаги и нашите зрители да получават конкретните съвети, които търсят в една или друга ситуация. Защото в момента буквално в социалните мрежи сме заливани от какви ли не информации с съмнителни източници и с съмнителна достоверност. Да не говорим за тези измами, които казвате продължават и до ден днешен като тези романтични измами. Така че, уважаеми зрители, бъдете на штрек. Явро Колев, бивш директор на киберсигурност в студиото на Твоя ден. Реклама сега и продължаваме напред с останалите теми.